Здравейте всички, аз съм Русонера и както знаете, вече имам общ канал с едни мои приятели. Да, това ще бъде нашият общ канал Spider Gaming BG. Това всъщност ще бъде сега в момента и нещо като начало, като откриване на този канал. За жалост го откривам само аз. Но тъкмо ще мога да ви обясня и да ви кажа и за поредиците, които ще се водят тук. Какво ще качвам аз и какво ще качат другите хора. Преди това искам да благодаря на тези 19 абоната, които са се абонирали за нас. Благодаря ви много, пичове. Дано, простете, дано с времето станете повече. Но смятам, че за сега е добре, понеже все още нямаме и един клип. Само е това жалко интро тук, което просто няма смисъл да ви го показвам. Та да, ще има игри като Real Boxing, Outlast, Shanks Velta, Man. Нищо друго обаче не мога да кажа за новите поредици, понеже не съм сигурен за тях. Се надяваме, че ще има и Minecraft, където мисля, че ще се води обща поредица. Тук как е бъгнала снимката. Да, това беше, надявам се да сте ме разбрали като откриване на този канал. И чао!